Hej, zdravejte. Днес познайте коя нова кукла има тук. Добре да не познавайте. Ами, ето, Аби, е! Тя е от ден за снимки. Ето, аз не съм я разпаковала, за да ви я покажа. Нали ви обещах, че ще покажа кукли. И ето една. Но не очаквайте и други. Може би след една седмица и друга кукла да ви покажа. Добре? Това е Аби от ден за снимки. Сега ще я отворим. Така, добре? И така. Ето вече разопаковах аз куклата. И ето така. Това е нейната раничка. Ето и си има някакви ключове. Ето. Така. Тази папка. Ето. Това е една папчица. И тя си е малка. Така. Да я отворя. И ето тя се отваря. Е така. Като компютър става или като лаптоп. Все едно. Добре. И така. Има си стойка. Ето. Така. Има си страхотни обувки. И страхотна е. Има си болеро. Много е хубаво. Това е нещо като туника. Не знам точно. Ето клина и. Така. Ето нейната прическа. Не съм я изресала. Но... И ето го нейния гребен. Така. Нейната кутия, чакайте да ви я покажа. Ами така, това е нейната кутия, ето. Това е Аби, това е нейната кутия всъщност, ето. Така, добре. Това са тук, аз имам и Клео. Дракулора, не знам, май я имах, не знам точно. Така. И тук пише някои неща. Тук за нея, ето и следващите момичета, ето е Клео, тук Дракулора, Спектър и така. Това са почти всички от Monster High. Така, ето. Колко е смешна. Като е заледено. Седно. И ето това. Това са почти всички момичета и момчета. Това е Клео, Юст, Кодин. Олд, така мисля, че се казваше, Дракулора, Голия и Спектрия, Тора Лей и самата тя. Ами добре, ето това всъщност е нейната кутия. Опа, така. Оставяме настрани, ето нейното нейниче. Ето го, така, ето, ето, така. Това е същото като на Клео, но има различни неща. Ето тук. Ето ребенките и ето. Така, добре. Има си ребенче, така. Аз не харесвам толкова на глави, но така просто. Добре, ето е Клео тук, както виждате. Това е. Както ви казах, тази кукла не я харесвам много, но нищо. Аби. Това е Дженифър. Добре. Ту... Страхотна. Има си и нещо. Ето. Коронка ли? Не знам точно. Има си страхотни зъбки. Страхотни обувки. Ами добре. Опа. Очаквайте и други клипове и други кукли, които може би да ги видите следващата седмица. Не обещавам, но добре. Добре, до другия път. Гледайте и другите ми клипчета, харесайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао! От мен и от куклите. Добре, чао!